Шири се едно мнение много сериозно, че да се правят маси от шайби, от такива неща е много лесна работа. И става за 2 дена. И аз така го приемам малко лично всеки път, защото не мога да пуснеш нещо да продаваш или си го ползваш за себе си, и да дойде някой да каже, това е за 2 дена, аз си имам едни такива същите на двора, сега ще ги направя. Не знам, защо хората така си мислят, нямам представа. Защото не са хващали да го правят, то ясно що. Ама как не ги е срам да го казват, не знам. Защото аз като видя, че някой е направил нещо и обикновено се опитвам си представя колко време от него и как го е направил, а не дали аз ще мога да направя с 5 дена по-бързо от него и накрая нищо да не стане. Та за това съм си приготвил една шайба от орех в потресаващо състояние. С бокуците по нея, с кората, с всичко и ще гледам да направя някаква поредица видеа от тази шайба, как ще излезе маса накрая. И горе-долу след това ще сметна колко време от него цялото нещо. Тя е с кора, която сега ще махам, с такива меки парчета, които трябва да се изчистят средата и така. Общо взето да почваме. Гледам максимално да запазя дървото доколкото може. Само с лето в момента и то такова ужасно, да не е много остро и наобратно и така, общо взето. Малко по малко, колкото повече се запази от естествения ръб, толкова по-добре изглежда накрая. Рядко мога да се запази изцяло, все пак кората е доста твърда и доста гадна за махане. Като я разкарам цялата, тя и цялата шайба е в такова състояние, че истината е, че масово се купуват такива шайби. Да се купува просто е така от някой човек, който си го е рязал в двора, е нормално. С резачката, следите, неравности. Масово шайбите, които си купуваме, са така, общо взето. Рядко се вижда от някъде от хубаво място, която да е добре изчистена, направена, и ако е добре изчистена, направена, тя цената е по 5. Така че съвсем нормално да е така. Тази съм я купувал мокра преди много време. Надявам се вече да е поизсъхнала. Като почна да заравнявам, ще си проличи това да е. Което ще стане, не знам, сигурно след месец. Ама като почне изравняване или първо ще отрежа това, защото така и така не ми харесва. Ще го отрежа, ще видя каква влажността по-навътре и така горе-долу ще се познае. Като стигнем до едни 10-12%, ще мога да работиме. За сега още сме далече от това, но трябва да махна кората, защото тя си е за махане. Първо не мога повярвам, че дадох пари за това дърво. Верно, малко пари, ама пари. Тя иначе не е голяма, иначе 50 на 60, дали ще излезе, въобще не се знае от цялото. Може би другата страна и това ще е лицето сигурно. Тук ще се изреже. Тази дупка не изглежда лошо за момента. Може би имаме да се запълни после, ще се сложат някакви папионки. Аз не знам точно как ще стане. Тя ще си покаже масата. Летото минава през цялата маса. Което за мен лично е добър знак. Не знам защо се очаква от холните масичко да е... За мен е много красиво, когато остане едно парче не е запълнено, някъде по масата. Изчистено, оправено хубаво, но не е запълнено. Имам една такава от бряст вътре все още. Продава се от известно време без особен успех. Но лично за мен е много красиво. Или му сложиш папионка или нещо подобно. Не знам защо се очаква от холна маса да няма такива неща. Те реално точно те са това, което бряста вътре, който го види и първата работа е да пипне и да каже, виж тук какво яко останало, такова празно и така. Така че тази дупка изгнила, която минава през цялата маса, ще стане чудесна накрая. За заравняване на маси може да се каже много. Това, каквото се вижда отгоре черното, е като си правя разни неща с смола и ми остане смола и просто я използвам по този начин. Не е това начин да се пълни с смола, преди заравняването почти няма смисъл да се пълни с смола, тъй като много голяма част от нещата ще изчезнат в последствие. Има няколко основни начина на заравняване. Единия е да си купи човек сериозни големи машини, сега това не е много широко. Това мога да мине и на Абрихт. После евентуално някакъв по-широк штрайх му си да се заравни много бързо и много лесно, но все пак говорим за някакво такова хоби работа.
И най-лесният вариант за хоби работа за равняване е този. ПДЧ, масичка отдолу равна с две ПДЧ дъски по 10 см в случая високи. И отгоре върху тях слага една шейна и се почва едно заравняване с фрезата здраво, с хубав фрезер по възможност. Най-нормалната оберфреза, общо взето, ще свърши работа. Не нещо от 100 лева, но нещо от около 300-400 лева. Има приличен Bosch Sin. Обикновено е такива пари горе-долу. Тази оберфреза ще свърши много добра работа. Естествено, супер важен е фрезера. Аз започнах да си купувам фрезери само на CMT преди известно време. Абсолютно си заслужава двойна и тройната цена, която са спрямо другите фрезери, за това, че те издържат повече време, много по-прецизни са за работа, много по-точно се работи с тях и така нататък. Заравняването по този начин с оберфреза е супер мръсен, дълъг процес. Но е единственият начин, ако човек не иска да, наистина няма място и не иска да ползва страшно много машини. Пък и за такива шайби, и не само шайби, заравнявал съм така и неща дълги по метър и нагоре, метър и половина. И става доста прилично. Просто трябва да си му отделиш време. Не трябва да си мислиш, че ще стане сега за 20 минути тук го заравнявам. Отделяш си му време, прави си го хубаво. Обикновено аз обичам да работя като с шайби, обичам да използвам по-дебели шайби, за да има място за равняване. Ако една шайба е 7-8 см, от нея ще останат 5 в крайна сметка. Няма шайба, която да не се напука, няма шайба, която да не се изкриви, докато съхне. Независимо какви схеми има за стягане с колани и други разни такива приспособления, нищо не върши работа от тях. В смисъл, нищо не върши супер работа, няма как да изглежда по същия начин, но цепнатините са нещо, което в крайна сметка изглежда прекрасно, ще се види по-късно. Фрезера на CMT, този е с 3 см диаметър, желателно то на такава оберфреза по-голям от този няма и смисъл. Вече ако може да си позволите наистина скъпа фреза, 1500-2000 лева и нагоре, там има и с доста по-сериозен диаметър фрезери могат да въртат. Има всякакви експерименти, дори и с малки фрези да слагат огромни фрезери, довеждат до много сериозни проблеми, да не говорим, че може да стане някой съкатлък. Затова горе-долу се дръжти фрезерите да не са много широки, особено за по-малките фрези, 2 см, 2 см и половина до към 3 вършат работа. Става по-бавно, по-внимателно, по-леко, но върши работа. Какво обичам да правя в такива моменти? Стигнал съм до някъде. Мога да сваля още от тази страна, която май ще е лицето, но не искам да свалям още. Ще го оставя така, за да може когато запълна после с смолата, финалното минаване вече да ми е с оберфрезата и да останат само точици за пълнене с смола. Сега ако го изравна до нивото, до което максимално мога да стане супер равно, за лицето няма смисъл. Това, което ще направя, ще го обърна обратно и ще го заравна абсолютно равно от другата страна, което е дъното. След това ще го обърна или ще запълна с смола, или ще довърша първо лицето, зависи. Но сега ще направя дъното да ми е абсолютно равно, всички други заравнявания вече ми дойдат много по-лесно, тъй като ще имам една абсолютно равна страна. Тук някъде приключваме за днеска. Харесва ми как почва да изглежда шайбата, със сигурност има така наречения tear out, не знам как се води, на доста места, но това ще се оправи в последствие с шлайфането. Надявах се да няма, но има. Не е от фрезера ми е остър. Нещо друго е. Следващата стъпка е тези дни да се върна и да запълна с смола, с епоксидна, черна епоксидна смола. Тя е прозрачна, естествено, аз ще си я направя черна, е да запълна всички тия места, като мисля да запълня и тази дупка в средата. Няма да я оставя, мисля да я оставя така, но няма да я оставя така. Ще запълна всичко, след това ще го мина финално вече като дебелина. С последното заравняване би трябвало това да е лицето. Тази част тук ще си я напълна също с смола. И така, надявам се да придобие вид. Ще използвам смола, която е до 2 см. Понеже тия цветнатини са много малки, няма смисъл да чакам другата повече. Като тази дупка ще я запълна най-вероятно на 4 пъти, сигурно ще трябва да се върна да доналивам в нея всеки ден. Сутрин горе-долу ще го правя това. После финално заравняване и после тежко шкурене. За работата с смола няма да дам много акъл, понеже още и за мен все още е нещо ново. Това, което мога да кажа е, че няколко неща всъщност. Ползвам смола при тези заливки, за попълване ползвам смола до 2 см. Все още не се чувствам достатъчно сигурен в облепянето, в как се казва, конструкцията, ето правя за някои неща и
Предпочитам да налея 2 см, да проверя какво се случва след някакво време и ако тече от някъде да загуба само 50 грама смола, а не да загуба 1 литър. Затова и за момента не ми се рискува с по-големи заливки. По-скоро бих си инвестирал малко повече време да се върна пак на следващия ден или на последващия ден да ги налея, отколкото да налея наведнъж и всичко да е на земята после и да стане свинщина. Друго нещо за смолата. Отцветяваме в момента с активен въглен. Пигментите, които се ползват за отцветяване на смола, понякога много често отцветяват и самото дърво. И то даже в дълбочина леко. Не, че не се случва извъглена, но е в много по-малки количества. И се получава едно такова като сянка около място, което пълниш с смола, което лично за мен не стои добре. Няма да се лъжеме, това съм го виждал супер често в магазини, на живо, в неща, които се продават онлайн и включително и в нещата, които аз съм правил, също се случва. Но целта е да ги избегнем тия сенки. Да го залееш и цялата маса отгоре и тя да стане на петна и ти да си кажеш, браво, много добре се получи. Желателно е, ако има цепнатина, смолата да е само в цепнатината. Да, отблизо, ако се погледне, може да има точки отстрани, заради самата структура на дървото, но това е максимума. За петна и за точки и за кръгове не говорим общо взето. Сега ще си облепа на бързо шайбата, доколкото мога, където мога, ще налея някакво количество смола, така или иначе то се вижда в края, ще я заравня отново, ще минавам още един път за заравняване и се надявам смолата да си потъне надолу хубаво и при заравняването вече всички такива разни сенки, отцветяване и така нататък да изчезне и смолата да остане само в цепките. Как ще стане с голяма цепнатина в средата не знам все още, ще видим вече на второ-трето заливане как върват там нещата. Запълването с смола спокойно може да се ползва за психотест и за тест за търпението. Някакви малки цепнатинки си сипваш вътре, тя отива някъде в дървото и ти продължаваш си сипваш и така ми се е случвало за нещо, което е примерно 2 см дълго на не знаем на колко дълбоко и да се връщам 5 пъти и да го запълвам 5 пъти и то пак си просмуква в дървото и си отива надолу. Ще покажа един трик след малко, който може да се разбере по грешен начин в последствие.